Съкратиха сроковете за премахване на изоставени автомобили, които се намират върху имот, държавна или общинска собственост. Промените са приети с постановление на Министерски съвет от 31 декември миналата година. Това важи за моторно превозно средство с прекратена регистрация за повече от 3 месеца. До сега беше за повече от 2 години. На премахване подлежи и моторно превозно средство, на което не е заверен знакът за технически преглед за повече от 3 месеца. До сега срокът също беше 2 години. От община Шумен призовават собствениците на такива автомобили да преместят возилото в собствен имот или да го транспортират до площадка за временно съхранение или център за разкомплектоване. Измененията ще дадат възможност за по-бързо решаване на проблема с изоставените автомобили и с осигуряването на повече места за паркиране. Затова от администрацията отново се обръщат към гражданите с молба да подават сигнали на денонощния дежурен телефон 054 857 677 и на интернет страницата на общината.